След дългогодишно изследване на оригинални старобългарски текстове, съхранявани в библиотеки в Словакия, Русия и България, ученият успява да разчете в акростиха имената на авторите. Със самото си започване славянската книжнина е разработвала тези поетически похвати, които са познати на византийската книжнина. Вероятно, старобългарските автори не са желаели да останат анонимни, каквато е била традицията през 9-10 век. Затова са използвали разнородни акростихове, за да се разкрият пред по-образования читател. Това са Сесини, който много тясно се сътрудничи с Свети Сава, с Свети Климент. Освен това, книжовник на име Боян, което е странно, защото това не е библейско име. Също така Еразъм. В 907 година сия тези 8 песни, пясни, своя, въпяв, изпя Сава. Изненада и за самия изследовател са двете женски имена – Ева и Зоя, които открива в канони и текстове, предназначени за празници на светци. Според учения, Зоя е може би най-голямата поетеса на Второто българско царство. Текстовете са изключително лирични. Пясен, че соже вязон вяжо, Зоя. Като с везба пя Зоя. Или пък друг акростих, който сравнява нейното творчество с тленното цвете, което разсъфва и след това умира. Веселин Панайотов продължава изследванията си с надеждата, че старите текстове ще разкрият още от тайните си.